на референдумът на 16 март като международен наблюдател. През 1963 или 1964 по памет говоря е създадено сдружение Пъйси Хилендарски, което официализира и узаконява българите, които са там, като младсинство с закон. Какво не дочух добре? Създадено сдружение Пъйси Хилендарски, което официализира и узаконява българите, които са там, като младсинство с закон. И аз доста обиден останах на ваши колеги, че опитат да политизират нещата. Аз нямам пристрастие нито към едната страна, нито като другото. Какво не дочух добре? Нямам пристрастие нито към едната страна, нито като другото, към другата, но все пак говорим за говорящи. Освен това в Украйна се говори на старобългарски. Там е заровен и гроба на първия наш владетел Коврат, на брега на Полтава. Оттам е тръгнала и българската държава, която е била империя. Не в тия параметри. Против съм агресията, против съм насилството. Аз обичам Бог и демокрацията, така че Бог в една своя заповед каза, че не благодействай, не богохулствай, не убивай. Какво не дочух добре? Бог в една своя заповед каза, че не благодействай, не богохулствай, не убивай. Боже, Господи Исусе Христе! Надявам се, по мирен път, това са две велики държави, две велики сили, които ще се разберат по мирен път. Какво не дочух добре? Близо до Симферопол. Отивам да се срещна с тях и с други българи и да им предложа, евентуално ако се чувстват притеснени или заплашени, имат заплаха за живота си, да им предложа гостоприемството на община Тополовград, с като ми предоставим жилища. Като ми предоставим жилища, земя било. Това, единствено това е моята цел и моята идея за което. Що лъжи? С твоите лъжи! Закръпта ли се занимава с тебе? Пуцата никой не се... Вече телевизора ли ни кащи, ей! Един млад меринджер! Ти си млад меринджер! Добре, как стигнахте до тази идея? Ако някой от тях има желание да му предоставите жилище тук, във времето ли имате нещо подобно като идея или сега във връзка с събитията? Спонтанно се появи тази идея, защото те трябва да знаят, българите, които живеят в Кримска област и автономната Крим, че България, майка България, не ги е забрала и никога няма да ги забравя. Това е единственият потик, който ме кара да отида там и да присъствам на референдума, който ще бъде в неделя. Твоите лъжи! Закръпта ли се занимава с тебе? Пуцата никой не се... Общински жилища ще им предоставите? Общински жилища, ако са повече, дай Боже да са повече, ще ги подкрепим, общината ще ги подкрепи финансово с изграждането на тези жилища. Тези 17 хиляди града да се върнем. Искам да ги продадем, защото в община Тополовград целият сграден фонд е разпродаден от 2000 година до 2007 година. Целият сграден фонд на община Тополовград. Това са предприятия, сгради, магазини, жилища, апартаменти, къщи, всичко е разпродадено. Ама после ще ми кажете, като ги продадете, всъщност да. там. Да. Добър вечер. Ало. Слушам ви. Господин кмета лъжи. За какво лъжи господин кмет? Да. Значи... Общински жилища ще им предоставите? Общински жилища, ако са повече, дай Боже да са повече, ще ги подкрепим, общината ще ги подкрепи финансово с изграждането на тези жилища. Решиш проблема. Може да решава това, който има пари, бе. Щом нямаш пари, какво ще решиш ти, бе? Ти нямаш право да решаваш. А ти ще отидеш да взимаш решение. Ти нямаш пари. Па ще се измъкнеш след това. Но сега ние смениме темата. И аз в какво изпаднаваме?
Просто се гледаме като чужденци, като хора, които са от различни планети. Какво е в така да се каже, ако ще е в генезиса на тяхното мислене? То е това, което ние сме им го създали и срещу което сега се бориме. Това е, че те могат да изградат социалистическо общество. Боже Господи Исусе Христе! Какъв социализъм ще изградат тук в Етиопия, не знам къде горе и проче, тия 17 или са 20, абсолютно никакъв социализъм. Но докъде ще стигнем? До никъде не може да стигнем. Яйца мъти, клочка не е, твърдява са, кирпич не е. От съмбуди, петел не е.